Не само последните 3 месеца, последните 20 години ние горе-долу се упражняваме в този вид риторика, създавайки една изкуствена опозиция, едно изкуствено противоречие между тъпите, алчни, бездушни и корумпирани политици и работливия, честен и почтен български народ. Айде няма да казвам народ, защото след Левски това понятието народ вече има съвсем друго звучение. Нека да казваме общество, българското общество. Да твърдиш непрекъснато, че политиците са тъпи и глупави, а обществото е работливо и почтено, означава да лишиш нашето общество от така необходимата му самокритичност. Май да бъдем честни. Нашите политици са отражение на това общество. Техният морал, често пъти крадлив, е отражение на крадливия морал, който го имаме в нашето общество, не се лъжете.